Коя кожа е по-щастлива? Тази, която е почистена с спирт и сулфати, или тази, която е подготвена с професионални продукти? Отляво виждаме кожа, третирана с агресивни почистващи средства, зачервена, суха и раздразнена. Бариерата е разрушена, а усещането е дискомфорт. Отдясно кожата е почистена с професионални продукти. Тя изглежда свежа, хидратирана, готова за процедура. Бариерата е запазена, а pH-то е балансирано. Разликата е огромна. Тя се усеща не само визуално, но и в ефективността на апаратната терапия. Подготвената кожа реагира по-добре и дава по-дълготрайни резултати. Знаете ли, че продукти, съдържащи HAA и BHA киселини, нормализират pH-то на кожата и балансират микробиома за перфектна и здрава кожа? Тяхната целогодишна употреба възстановява микробиома на кожата и стимулира обновяването на кожните клетки. Изборът е очевиден. Щастливата кожа е тази, която се подготвя правилно. В бюти сектор знаем как да направим всяка кожа щастлива.